Сега видите какво прави Толумби Гюлето Мазнейро Оливейра. Аре, удари по-силно, де. Така. Така. Само да скочиш, мога да скочиш върху нея. Аре, куре, скачи. Тя трябва. С засилка! Гуд! Гуд! Деба неговата мама. Айде, обърна се! Аре, опа! Гюлето! Насилие! Това е хората, които в Южна Америка и гледай какво става. Вандали! Батквила е Вандали. Не типа, че се направи целият филм за скоростта. Тя нищо няма, тя стереопор, бе, кола. Ще им еба майката. Пах му майката, верно, да. Нищо няма. Опа, какво е това, бе, брат? Това е донапрен, това не е стереопор. Хъником, путки, мани, отваряш и какво е това? Фом. Това е фом, такова ние използваме за прозорците. Пах му майката. Опеле. Това е донапрен, аз така му Пак викам. измамниците. Това фом аз мога да ти го взема на 5 лева напълнена така дъска цялата. Иначе той има тук малко вибро и това е и пластмаса. 1 мм пластмаса външен слой и 1 мм вибро. Както да щупи солети. Да, това трябва да го снимам и аз с моят фотоапарат, за да го сложа във форума, после и покажа какво се направи да скидам много бавно. Да, и така го снима и пусни една снимка на това. Че. С други думи, Газа. газен! Солетите са в газа. Его ръба в пластмаса, виж. Газен!